Очаквате ли инфлация вследствие от митата? Стоките, които се внасят и които ще се внасят и на които ще бъде наложено мито, цените им ще се качат, така че крайният потребител ще трябва да поеме това допълнително мито, с което е натоварена съответната стока. Едно повишаване на митата 70, 80, 90% се поема от крайния потребител. И това ще повиши потребителската цена за тези конкретни стоки. Това, че едни стоки са се вдигнали, не означава, че ще има инфлация. Ако няма съпътстващо увеличение на паричната маса, това означава, че някои други цени ще паднат, за да компенсират. Но едни цени като се качат, обикновено без да има увеличение на паричната маса, други цени ще паднат, за да компенсират и това просто ще промени пропорциите в цените, но няма да доведе до всеобща макроикономическа инфлация, освен ако Феда здраво не помпи